Предлагаме за продажба обзаведен и оборудван апартамент с една спалня и гледка море в добре поддържан комплекс в Равда, само на 10 минути пешо златистия пясък и морските вълни. Имотът е практичен и функционален и е разпределен както следва. Общо помещение с кухненски бокс, зона за хранене и отдих. Спалня. Баня с тоалетна. Тераса с хубава панорамна гледка. Апартамента се предлага напълно обзаведен и оборудван. Общата площ на апартамента е 63,18 квадратни метра. Намира се на трети последен етаж в сграда без асансьор. Сградата е ново строителство с акт 16. На разположение на собствениците и техните гости са: голям басейн с зона за отдих с шезлонги. Добре поддържани зелени площи. Контрол на достъпа. Открит паркинг и опция за закупуване или наемане на паркомясто в гараж. Подробна информация за имота може да намерите в описанието към това видео или да се свържете с нас по телефона. Абонирайте се за още имоти на морето.